Capca pamet za mečenika Flavijan Manki. Роден на 11 ноември 1914 г. в Генерал Николаево, Раковски. При кръщението получава името Йосиф. Произхожда от дълбоко вярващо семейство с 8 деца. От дете чувства призвание за свещенство. През 1927 г. заедно с още трима кандидати заминава за Италия, където е прият в нишата францисканска семинария в Южен Тирол. Това се налага поради факта, че в България липсват необходимите структури за обучаване на кандидати за свещеници. На 17-та годишна възраст, през 1931 г., започва новицият в ордена на малките братя Капуцини в Клаузен. След това започва да следва философия и богословие. Полага вечни обети на 12 ноември 1935 г. и получава свещеническото рекоположение на 17 декември 1938 г. През 1939 г. се завръща в България, където започва да изпълнява душепастирски задължения в Генерал Николаево, Пловдив и в Сакирово. Грижи се за министрантите и младеща, организира енористки хорове в Генерал Николаево и Сакирово. Отличава се със спокойствие и непосредственост. Музикално надарен, свири на орган. В своите проповеди говори много за любовта към църквата, отечеството и социалната справедливост. Флавиан става една от първите жертви и първият капуцин меченик на атеизма в България. Един следобед, след една от своите проповеди към младежите в село Секирово, той е насилствено отвлечен, жестоко измъчван в милицията, а по-късно зверски убит през нощта на 22 срещу 23 октомври 1944 г. Загива заедно с двамата енорияши, които се обявяват в неговата защита – Гено Буров и Рафаел Пеев. Тялото му е било насечено и хвърлено в река Стряма. Властите не позволяват на роднините на мечениците да търсят телата и да ги погребват. Вечна памет и чест на меченика Флавиан Манки.